кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Официално Кирил Танужев е кандидатът за общински кмет на Продължаваме промяната Демократична България в Петрич. Той ще бъде и водач на листата за общински съветници. Днес Кирил Танужев посочи лични и с обществен резонанс аргументи за влизане в предизборната кампания за кмет на община Петрич. Открои проблемите, които приоритетно ще бъдат засегнати в управленската програма. Защо се впускам в това състезание? Защото мисля, че има какво да дам. Мисля, че има нужда от промяна общината. Леко клиширано звучат тия неща, но в действителност много хора виждат неща, които ги притесняват, проблеми, които са възникнали през годините, и смятам, че имам какво да дам да се решат тези проблеми. И влизам в битка за кметското място. На първо четене, какви най-важни проблеми откроявате в развитието на община Петрич, града, селата? Най-сериозен проблем, който виждам последно време в общината, който е леко тривиален вече, защото всеки има мнение за него, е болницата. Смятам, че може да се вземе, да започне да се планира, защото има една приказка: който не планира, планира да се провали. Трябва да има някакъв вид стратегия и планиране, какво точно искаме да има в Петрич. Болница, многопрофилна, голяма столична частна болница ли да дойде да се вземе. Може да се потърси също съвет от нашия министър на здравеопазването Хинков. В крайна сметка в момента ние управляваме, може оттам да се вземат идеи, да се реши от държавно и централно ниво как да решим проблема. Нали? Не е просто да кажем такъв е проблема, има проблем в болницата, по-скоро трябва да се намерят няколко варианта и да се обсъдят кой от тях е най-добър за решаване на този проблем. Така че това нещо ще влезе като сериозно дискутиране, как да се реши проблема с болницата. Другите неща са инфраструктурата, отново трябва да се планира. Имаме голям бюджет в общината, доколкото знам е около 60 милиона бюджета, капиталовите разходи мисля, че са 6-7%. Може би ще е нужно да се дигнат капиталовите разходи, да се планират основните пет улици в града с лоши тротуари, с дупки, да се планира за какъв период от време, с какъв финансов ресурс ще станат тия улици. Също едно от важните така за мен неща е замърсяването навсякъде Бокуци и Свърля, трябва да се намери също решение. И всички тия неща, които са спорт, култура също и така нататък, трябва просто обстойно да се седне и да се планира. Това е най-важното нещо, трябва да се измисли не просто да кажем това е проблема, а трябва да се намери решение. И това решение да не е абстрактно, това решение да е реално. Работиш. Господин Танужев, каква кампания очаквате? Нашата кампания ще бъде печелим доверието на хората. Казваме им какви са проблемите, какво можем ние да предложим и надяваме се да спечелим доверието на хората. Това е. Няма да ги лъжем, няма да им предлагаме постове, защото го има и това. Нали, всеки така. Видял съм, нали, разговорите с хората, накрая идва и какво ще обещаеш, нали? А вече хората са достатъчно лъгани, за да им обещаваме. Да, вече достатъчно им обещаваме. Не е окончателно подредена, но са ясни хората, които влизат в листата за общински съветници на Продължаваме промяната Демократична България в Петричко, посочи още Кирил Танушев. Кандидатът за кмет допълни, че в по-големите села на общината също са ясни към този момент кандидатурите за кметове. Оценката си за настоящото управление в Петрич Кирил Танушев обобщи така. На сегашното управление поставям управление с много напрежение. Според мен, аз това виждам просто в обществото, тле напрежение. Има проблеми, които не се показва правилна посока как могат да бъдат решени. Пример е с болниците отново. Управление с много проблеми, според мен управлението трябва да бъде малко по-ниско до народа, до хората. В следващо гостуване в студиото на телевизия Запад, кандидатът за общински кмет Кирил Танушев ще представи и своята програма за управление, както и поименно съветническата листа за местния вод.
кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.